мотото «Спортувай с мисия». След изключително успешния ми турнир по плажен волейбол, който се проведе през лятото, много се радвам да видя тук отново стари лица и много нови, което означава, че има много отговорни и социални компании, които работят в България. А отборите, които ще участват в нашия турнир, са общо 22. Много съм горда да анонсирам тази цифра, защото смятам, че това е много голямо постижение и много голям брой компании показват своята ангажираност към обществото ни. Искам да ви представя инициатора на кампанията Holiday Heroes, Майкъл Стронейси. Because of all of you, this Christmas, we're going to be able to feed, give toys, and clothe over 10,000 Bulgarian families who are needy and hungry. Благодарение на всички вас, ние ще успеем да направим тази Коледа около 10 000 семейства, заедно с играчките и всички дрехи и колети, които ще раздадем. And this proves one thing, that if the Bulgarians are given the right opportunity, they have big hearts. И това доказва само едно, че ако на българите им се даде правилната възможност, те показват голямо сърце. Дойде време да изтеглим и жребия. Ще дам думата на господин Лавчев и с нашите прекрасни асистенти от Под Панда ще изтеглим жребия вече на отборите, защото дойде и това време. Здравейте от мен, много съм това е една кауза, която вие също ще се надеете, че участвате, защото много хора имат нужда от помощ. И за това, че дойде от щатите от Канада, за да организира това нещо, което много липсва в нашето общество.